Докато в Северно Косово напрежението все още тле, дипломати се опитват да предложат разумни планове за деескалация. Някои анализатори смятат, че косовското правителство няма да приеме условието за учредяване на съюз на сръбските общини в северната част на страната. Репортаж на колегите ни от Евронюс Сърбия. Първият опит за деескалация на напрежението между Сърбия и Косово беше обявен на 3 юни от Европейския съюз и включваше три точки – изтегляне на косовската полиция от общинските сгради и прекратяване на протестите на етническите сърби, спешни предсрочни местни избори с задължителното участие на сръбското население и продължаване на диалога с изпълнение на всички предишни споразумения. Деескалацията изглежда проста. Кратки три стъпки, но всъщност третата стъпка е задължителна за правителството на Косово. Отнася се до работата по формирането на Съюза на сръбските общини. Но за Прищина това е червена линия и смятам, че те няма да я пристъпят. Криза е вещачка. На север кризата е изкуствена, защото според плана на бившия пратеник на ООН Марти Ахтисаари, според конституцията на Косово и според споразумението от Брюксел от 2013 година, всичко върви в една посока. Сърбите трябва да имат съюз, който да ги представлява. Това е единствената алтернатива за интегрирането им в косовското общество. Всеки, който е против този съюз, е за продължаване на кризата и всъщност против интеграцията в Косово. Косовския премиер предложи свой план от 5 точки за туширане на напрежението, а в края на юни още един, но разширен. Според него трябва да бъдат арестувани всички престъпници, а след това да се насрочат нови избори, след подписка с участието на най-малко 20% от регистрираните сръбски избиратели. Смятам, че Курти е позиция под голям натиск и ще трябва да се поддаде или правителството му ще падне. Той трябва да поема отговорност за деескалацията, но и за формирането на съюз на сръбските общини. В този смисъл той се опитва да мобилизира своя електорат и да провокира избори през есента. Така видяхме водещите новини до този час. Останете с програмата ни.